Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим какво ще открием днес. Послушен ме, какво пък е това, бе? Училище бях не послушен, двойка чията вкуса ме е нужен. Леле. Той е изкусен интелект. Послушен, той сега е непослушен. Ама... Казвате, че нямате вода от 2011. Маджоро! Това колко години прави? Няма вода от 2011, моля? Къде живееш ти, бе, пич? What the fuck? Не може ли от 2019 да извадите 2011? Май не! Не може ли да го сметнете? Не. Това прави 8 години, а не 4, както ми казвате. Детето е толкова, това е маленко. Разбрах ви, но не става ясно този човек от колко години няма вода, от 4 или от 8? Повече даже. Повече от колко? Повече. И тя не знае. Толкова 5-6 години бе, 5-6 години бе. Да, 5-6 е така, повече от 8. Така като ви слушам, идва да направя така дрън в обектива. Е, не. Дрън в обектива и да им подарите по един учебник до 4-ти клас по математика. Айде да ти върви да по върви вода. Да, мерси. Сега ще се пребия, нали? Оле боже, ходиш по NPC? Какво си забрали? Е, още не е тръгнал, вече се върна. Сега майката избеснява. Какво правиш ти? А, да си взема ключовете, че си ги забравих. Мале, Борислав! Ужас. Абе, момченце, ти акъл нямаш ли поне малко, бе? Знаеш ли какво означава това? Какво? Означава, че няма да ти върви по вода. Върнал си се по стълбите срещу листнатото. Ами противопоказно е. Не е на хубаво, на лошо е даже. Не е на късмета, точно на обратното. Леле. Какво да те прави? Сега цяла година на частни уроци трябва да ходиш. Плаща се това със сметки, Бориславе. И както си зле по математика, не знам какво ще правиш сега, да ще завършиш. Как може да ти щупне такава мисъл в главата да се върнеш обратно по водата? Ох, ех, Боби, Боби! Ох, може да се тръпи, че ми си типа нервите от сутринта още. И някой нормален човек минава оттам по случайност и да погледне какво се случва и направо му измива лицето отгоре. Хайде, че закъсняваме за дърху. Успешна седмица. Айде, изобщо ли се ходи? Не сега. Защо? Дай ми този телефон, скапам. Полино! Дай го! Хайде го изчупам, то с телефон. Защо си така агресивна? Но го скапам. Защо? Скапам, я, снимай. Дай го. Хайде, авторски права! За детска градина. Ама колко тъжно погледна, като разбра, че ще ходи на детска градина. Милото детенце! Нещо много ни харесва там. Ей, али кози! Али кола бути! Ето за това... Не на всеки човек трябва да му се дава достъп до интернет. Какво е това? Върна някаква бутилка с кола сигурно, така като гледам. Олеле, този бекфайер! Въй! Пича се самоубито кощо. Какво е това? Сметка, заби ли го стреляш? Как е бе? Май да. Хази. Ау! Защо трябваше да го гледам до края? Знаеш ли какво е ползата 69? Не, не знам. Аз се пазя за сватбата. Предпочитам. Е, дали ще издържи? Нещо не вярвам. 969. Я ни разкажи малко повече за тази полза, практикуваш ли? Това? Ами, от време на време с баба и дядо там на маса седим. What? Бе, what are you? Това е гнусно, брато! Стига, бе! Стига, бе! По-голямо уважане бях чул, пази се за сватбата. Нали? Пов, вселената ти изпраща ново предизвикателство. Айде! А току-що си се облякла за излизане, не, нали? Не, това не се случи току-що. Да, бе, като гледам си по пижама, но... Не! Все пак. Буквално, един от сетовете на Пума, които имам, ето този, с него винаги ми върви на нацапване. На премиерата на книгата ми бях с него. На първите 5 минути си мацна худито с маркера. Добре, изпра се. Направо изтъпнах. След което,
Мита в Пловдив, който направихме с Пума, отново бях с него. Ям пица и съм супер внимателен. И не знам как, имаше парче домата върху тениската ми, което след това остави петно, но се изправя. Да. Буквално, когато пазя нещо супер много, точно тогава го нацапвам. Не знам дали само при мен е така. Айде, сега трябва да бържиш и маса, и стол, и пот, и да слагаш за пране. Виж, поне... Реагираш позитивно. Добре, де. Финалът не беше много позитивен. Ай, как го спрях точно, когато изпръска. Разлятото кафе събужда повече от изпитото, нали? Моля ви се, хора, някой да му обясни защо, като отивам на тренировка и цялото ми изглежда супер найс. Да? А като съм по бански, въобще не е така! Еми... Вижте! Еми... Отивай на плаж по клин. Отивам да тренирам гола! Гай сега, ти си тренираш за здраве, пък дори да не изглежда перфектно, се тая. Какво имаме тука? Баща се забавлява с детето си. Аз само като го видях какво си прави на ръката, разбрах, че ще бъде тежък шамара. Направо му откърти главата. Аз ще ми покажа на чисто нов автомобил как се махат лепенките. А защо ли ми мирише, че това няма да бъде чисто ново? Чисто нов автомобил. Ще ми покажа на че... Направо тук що е излязал от завода. Когато най-добрият така да го каже, след да видиш колко място остава. Сега се удари, нали? Дай! Оп! А защо снимат това нещо и го качват? Ако колата за тях не е тяхна, ще стане точно като вторият коментар. Ти ли ми сгъна номера? Внимавайте какво качвате публично, ей! Жълтопат е под дъжда, мястото ме се ускрила и си пее, ей така, щом до чумо песен. В предният епизод видяхме как кучетата в Перник спят по покривите на къщите, а във Варна явно е по колите. Какво ми става? И кучетата не са това, което бяха. Господин полицай, бързо си изведете голямото оръжие! Оу, ес, камон, беби! Оля! Ама... Как да скрием някъде? Абе, идиот, откраднаха и чантата! Бързо тръгваме да ги гониш! Ей, простак! Какво ли си помисли пак този? Нещо се обърка с мислите. Когато моето име развали настроението на Галена. Георги ли? Не говоря с Георги. Всеки трябва да е Георги. Шефа, Георги, тук отляво Георги. Още някой Георги има ли тук? Пратете го това на ваш приятел, който се казва Георги, да не очаква поздрави от Галена. Си ходи! Айде! Тръгвайте си! Първи тръгни! Дякам! Саднаха момчето! Слушай са, на една жичка има 100 птички. Да? Идва един овец и гърми една птичка. Колко остават? Малко ми е трудно да кажа. Сам разсъждавай, брат. Нула, брат. Колко остават? Ти трябва да ми кажеш колко остават. 100. Защо 100? Защото... Кове? Другия ще поводе. Съмисли се пак. Идва овец, гърми една птичка. Колко остават на жицата? А това момиче какво прави отстрани? Защо да върси, брат? Как ги смяташ тези неща? Така, повтарям за трети път. Имаш една жица. На нея има наредени 100 птички. Идва един овец, гърми една. Колко ще останат, брат? Защо да върси? Защото гориш едната. What? Аба, от 100 да махнеш едно, колко прави? Едно. 81. 91. Пичове, когато овеца гръмне една птичка, остават 0, защото другите бяха до чума. Разбирате ли? А реакцията? В днешният епизод ще раздаваме учебници по математика до 4-ти клас. То се е видяло. Кво е това? Прах? Тук-що се отключи нов страх в мен. Настръхнах! Това ще го запазя да го пратя на Румен, тъй като той има фобия от паяци. Батко, батко, да даваш 5 лева за детето, моля ти се! Ладно е! Не знам, че ние за детето, майде ще дам какво да правя. Айде, на, ще вече ми писна от вас. А, така. Чакай, батко! Какво ме, какво искаш, не ли си дадах 5 лева за детето? Е, пази ми детето, бе! А, тя го продаде! Батко, да даваш 5 лева за детето, моля ти се! Тук-що си купи голям проблем.
Само за 5 лева. Аз тичах и при дядо ми, защото Ангел Стори звъни. Между другото, видях подобно нещо. Си скролвах из ТикТока и баба ми точно влиза в стаята и вика: кой ти звъни? О, не. Бъдещите инженери на България поправят, нагряват въглени в... Аха, да, порцелан. Много добро решение. А тък му го каза, че ще пукне. Това е скутърчето, което едва му върви, обаче буди целия квартал. О, да. Мале, мале, мале. Бавно и мъчително минава. Връзките в днешно време. Остане, няма да има вечеря тая вечер, няма да готвиш. Няма, до сега се тримирах. Моля? Много лошо. Ама много. Психиката ми се точно два дена даскало. Като гледам, доста хора са на това мнение. Ай, сиктир, това вече не е шизофрения. Дърветата ми говорят. Дали бе? Трябва да сменим дилера. Лъкнете, ей! Ай, сиктир. Какво се случва с тия хора, бе? Май си сбъркал гъбите, нали? На втория ден на даскало. Бягай да не почти оръжия да вадят. Рашко му е донесъл грешни гъби. Когато искаш да я вземеш, но техните няма пускат. Дай му! Отворете! Отворете, бе! Ей! Ей! Какво се правите, бе? Ама такова културно! Бе? Какво се правите, бе? Удри! Няма, братче! Влез направо с вратата, иначе май няма да стане. Как па не го заболя ръката? А, почва да бие така! Бад Волен липсва, наистина. Няма толкова циркове без него. Кой е това? Ти расист, ебане. Тази сапонерка е расист. Боже господи! Защо? Тай, гавана, беше друго, лука на потаха. Анбокс! Стига, бе, не! Не, защо си смяка това? Кво е това? Ще му залепи джапанката, дали бе? Ще стане ли? Рус! Рус! Май, май! Ще се пега да тубия, оге? Айде! Замина. Леле, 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 леле. Той пода отлепи направо. Въй, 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 въй. Мечко, когато се напие. Алеле, как ще падне. Кога завариш баба ти да гледа планета? И излизаш от апартамента и направо летваш планетата, брато. Първите дни на училище. Опа! Кълбенце! Когато учебниците са по-тежки от теб. Мило, колата не тръгва. Как така не тръгва? Ние така не тръгва. Нали знаеш, че когато мен ме няма, трябва да седиш от другата страна на колата. На шофьорското място. Боже, вярно бе, вярно. И аз това се чудя, що седи от там. Ай, сега вече ще тръгне. Коремни преси? Да, да, ще се направят така. Най-добрата тренировка. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.